и Тича Майков успя да блокира центрирането му. Добро центрирано, вис на Марио Кирив и гол! Димитър Ратов вкарва отново гол. Нещо отиде да каже на Марио Кирев. Така трябва големия спортист. Сбърка Марио Кирев, увисна при центрината, остана по-лесното за Бербатов, с глава да забие топката в мрежата. Минута преди края на матча имаме гол. Иначе казано, материалът е